А? Няма проблем, просто не ми спряха 3 по 4. За къде трябва? За къде такси искаш? Мелмак? За Мелмак? За кой? За Марс? Сигурно си кой си се му убие някъде. За къде? Кажи за къде. Ти на какво си, бе? На какво си? Какво си взела, честно? Кажи, за да ти кажа. Кой ще мия 10, айде кажи. Аз Красо село живеел. Красо село? Лагера. В лагера? Да. А на какво си? Метадон? Питам ли си това да си? Аз ще фана такси, ако ми кажеш на какво си ти го фащам, аз ти го плащам. Аз ще го плата и ще го... Добре, аз ще го фана за къде? Кажи. Отдолу ли са? Отгоре, кацата, отгоре. Гледай отгоре, надолу. Бе, тук ли тук само ще си говорите с мен и вместо да ми обясните как да се справя с ситуацията? А за каква ситуация? Аз питам просто, не ми е заслужено, нали? Аз те питам човешки, нормално, младо момиче си гадже нямаше. За какво ме гадже? Колкото тебе, само като мене? нормално, да. Ама аз имам жена, аз съм жена с 2 деца, мани ме, аз съм дърт. Тогава.